Здравейте! Извинете, макар че много бучи и нещо, мисля, че от микрофона. Не знам, ще спра на стоп и ще си взема едно нещо там, сетих къде е. Ще пробвам дали ще се оправи микрофона. Сега се връщам. Хора, върнах се, ако се е получило, се е получило, аз не съм сигурен. И сега ще играем една много забавна игричка Sofia Wars. Това не пише. Ето, Sofia Wars. Игричката е много забавна. Не ще как ще се казвам, защото знам, че имам стар профил, ама искам да влизам в нея. Давам стар. Ой, къде че? Колко време? 3 минути. Айде задеждай, скъпи, задеждай. Айде задеждай, скъпи. Чичо Дракон. Аз съм пришелец от някои хора. Постоянно забравям да си казвам. Отмести се от пътя му да не съм толкова зле, бе. Аре, спри го. Байка. Кой си бил? Хо. Кой е такова? Хо. Бюджер. Не, няма да го чета. Андроид, който се самоунищожава. Паданас.
морето, кой на морето, дошла съм на морето. Ста тука, бе. Тестя танци. Мадрешки. Това ти ефтината, бате. Комплекс. Много парички. В момента всъщност, знаете старите ми клипове, както казах, Софиянска нива. Знаете как старите клипове, в тях съвсем сложно да ги нямам, защото имам на дълги компютър, аз имам компютъра. В момента имам на други. И тази причина не можах да ви покажам хубави клипове. Клипове почачвам с микрофон. И поделете с София Wars. Много ми интересно това. Станете дали фигурите. Обичам моля. Чик Дракон, както виждате. Това е сигурно най-малкото име на света. Ето така. Софиянска нива. Софиянска нива. Искам за вкъщи, искам за вкъщи, искам за вкъщи. Една топка. Не искам Айде, Коста, тук, айде на морето, да пиеш кафето. Най-яките. Гле, Маликато Любо, Манито, Ерза, Скалет, кой е та? Суидрап, Чичо, ясно, 11. Чичо Дракон. Чичо Дракон. Бустан. Пич като пич. Не като лично изнасилен. Знаете, че пич означава лично изнасилен човек. Или не сте пичове. Напишете ти си пич на най-гаден човек на света за вас, че ти си пич. Ма ти си пич. В значението лично изнасилен човек. Говоря го. И да, абонирайте се за мен Плешалеца. Абонирайте се за мен, аз съм Плешалеца. Трябва да го знаете. Абонирайте се за мен. Абонирайте се за Фрапсито, който ми е най-добър, който ми е просто много добър приятел. Фрапсито, Destroyer 58 и горе-долу са това. Това си противник. Да набием някой да му който слуша Криско да напише коментар. Аз, който не слуша, да не прави нищо. Ако Ако знаете онлайн готини игри с онлайн, защото с тази програма не мога да снимам такива игри. Майнкрафт, такива. Но са готини, много бързо, само че са доста трудни.
реално една много интересна може да ви я пусна някой път в риф. Още един да убие това. Софиянец Васил Легото. Васил Циганино. Васил Циганино. Васил Циганино. Я го Васил Циганино. Ще се види в този епизод. Малко да евро. И ще видим в този епизод. Абонирайте се. Да продължавам да се абониране. Съм в този ниво. В момента помня все пише. Обичам го. Но просто ми харесва доста да снимам. И ето, достигнах в този ниво. Хайде!